Защо избра IMBA? Защото като собственик на млад бизнес реших, че е добре да структурирам всичко, което трябва да свърша от А до Я. И всъщност програмата на MBA ми даде много знания, които ми помогнаха да върша работата си по-добре. Кои са уменията, инструментите, опита от IMBA, които са ти били най-полезни и практични? Всеки един от инструментите намери приложение в работата ми, както и в личния ми живот и във всеки един аспект. От канавата до диск модела, през иновациите, през корпоративните финанси, маркетинга. Всеки един от инструментите беше безкрайно ценен и полезен. Във втория семестър на програмата има избор на специализация. Ти коя избра? Защо я избра и хареса ли ти? Специализацията, която избрах, беше хора и екипи. Много ми допада работата с хора, допада ми интеракцията, допада ми това, че освен, че работиш с тях и че постигате неща заедно, можете да ги споделяте, можеш да научиш много неща от тези хора. И тази тема ми е много близка, душевно близка, така че избрах я с отворени очи и с отворено сърце, и това, което много ми хареса, че очакванията ми бяха наистина удовлетворени. Имаше възможност да ми се даде една структура при работата с хора. И със сигурност бих го препоръчала като обучение на хора, които се замислят дали да го изберат.